Това е месо. Това месо е произведено от едни хора, те са го донесли на пазара и ние сме си го купили срещу пари. Това са точно 3 кг месо. В България има хора, които продават децата си така, както това месо се продава на пазара. Срещу не много пари. България има хора, които продават децата си така, както ние на пазара, на нас ни продаваха това месо. Това сте чули да твърдят полиция, журналисти и западни издания. Дали е вярно обаче това твърдение? Твърдение, че момченцата струват към 15 000 евро, а момиченцата към 10 примерно. Твърдение, че купувачите са гърци и италианци. Разкази за бременни жени, минаващи границата и припознаване на родени в Гърция деца от техни бащи гръцки купувачи. Това лято ние проверихме тези твърдения. Някои неща от това, което знаем, се оказа вярно. Друго не. Като начало просто зададохме най-наивния въпрос. Тук, в България, Бургаска област, село Камено. Продават ли се деца наистина? Защото не е за вярване. Вие турчета ли сте или сте циганете? Тук, чакай, мърдни малко. Тук цигани ли сте или сте турци? Турци, защо? Турци. Да. Що чухме, че циганите си продават децата? Какво? Продават децата циганите. Чакай, бе! Ти моли да си продаваш дете. Аз не мога, обаче има 15 случая в Бургас. Кой каза? Това е лъжа и всичко не може. Гледай как го порасва. Не, бе, чакай, спокойно, бе. Ти си туркиня, нали? Ими и туркиня да съм и циганка, може. А циганките ги продават, има 15. Караш ли ми се нещо, спокойно? А? Не ми се карай, питам те. Не се карам, има 15 чисто жени натурална, са продали. Чисто натурална циганка съм, не само от Бургас, да. А бургашкито е окръг, ако е там кумнука, ама камешките ни продават моето. Не, не, нито едно няма продава. Няма ми, аз ти казвам, 15 има няма Бургас. Няма ми, няма. Тук, полицията от Камено, каза, от Камено, няма да. Няма ми, няма ми моето. Имаш грешка, голяма грешка има. Да? Как лъжеш, хубаво, бе? Няма грешка имаш, не можеш да ги продадем, защото 7 години. Ма не вие, бе, не вие. Тук, 7 години ни чакаме да имаме по едно дете. Не може да се продаваме тета. Ако си. Ма не, не ти бе. Абе не ти бе. Питам те, други жени има. Ти защо те... Що говориш за себе си? Камено няма да говориш. Нито една. Аз погадих има моля? Махай, айде! За да стигне един човек до истината, той винаги се нуждае от легенда. Цяло лято екипът на Отечествен фронт работи под прикритие. Две колежки, едната от които знаеше гръцки, журналистки, се представиха за приятелки на гъркинята Катерина Ставрополо, измисления образ гъркинята Катерина, чиято лична трагедия е ужасна. Катерина е загубила наскоро дете и желае, понеже не може да има собствени, желае да осинови срещу определено заплащане по най-бързия начин, по-скоро да си купи едно българче на 2 години на неопределена цена, ако може да е малко по-беличко. За целта гъркинята Катерина ползва услугите на адвокат Смоленски от Петрич. Адвокат Смоленски от Петрич преговаря за парите, колко струва едно дете, но го прави само по телефона. Той прави това, защото адвокат Смоленски съм аз, за да не ми се разпознае лицето и защото само аз и само адвокатът, само близкият адвокат на гъркинята Катерина Ставрополи можеше да приказва за пари с тези хора, ако въобще някой се навиеше да говори за пари. На пръв поглед тази наивна конструкция и конспирация не трябваше да даде никакъв ефект. Ние сме абсолютно пишман купувачи на дете и трябваше още в самото начало никой да не ни се вържи. Но стана точно обратното. Бяхме информирани от полицията какво точно трябва да правим. Знаем, че в Камено и в Кръстина има група хора, които изнасят родилки. Не точно деца, а родилки за Гърция, а там гърци бащи припознават децата при едно раждане. Все едно са техни деца. По данни на полицията, офицерът Канев, звено за борба с организираната престъпност, в момента в Бургаско има 15 такива случаи. Дела или дознания
имаме и един вкаран в затвора човек. Той е Латиф от село Камено. Някой си Латиф. Ние обаче не си поставихме за задача да търсим мафията. Да търсим мафията, се внедрим в нея и едва ли не да имаме проблеми и с мафия и с полиция. Решихме да намерим канавата на този бизнес. Да разберем дали едни родители са съгласни да разговарят с абсолютно непознати хора по телефона и наживо за продажбата на свое собствено дете. Струваше ни се, че цяло лято ще обикаляме и целият този журналистски проект ще се струва много скъпо, без да има никакъв резултат. Всъщност оказа се нещо различно. Още на втория ден имахме сделка, а след две седмици имахме две продадени деца. Запознайте се с Сергей. Той има 4 деца и иска да продаде готовото си лапе. Ало. Господин Тодоров, адвокат Смолянски е на телефона. Слушай, ма добре, някакви кати дураха тук. Да. Видяха за словито. Аз живея на такова състояние. Ало, чуваш ли? Чувам те много добре. Аз съм на квартира тук. Да. Обаче за 4 лапета съм тук. Много съм зле. Много съм зле. Слушам те. И искам едно лапе тук на 3 годинки. Обаче и Стапров искам да си дам лапето. Там някаква авокат, гърчинка ли, каква е ли, не знам. Ще се разбирам да идва, да се оправим нещата, да се тока напред, да се прехвърли лапето върху нейното име. Разбрали ма? Разбрахте, обаче сега ти има и слушай. Сергей се казваш, нали? Да, Сергей. Сега, тези неща не стават толкова лесно. Знам ли става? Имам понятие, имам всичко. Освен това зависи дали момчето ти е момче или момиче, детето момче или момиче. Момиче. От друга страна, трябва да знаеш, че това не е много законно. Нали разбираш? Не е законно, да. Да. Ако ти искаш по телефона да се чуем утре, имаш вече да ми кажеш колко струва момиченцето. Нали момиченце? Как се казва момиченцето? Момиче, ама красавица, богина. Как се казва богина? Момиченцето? А? Как Ангелинка? Се... Ангелинка? Не Ангелинка. Станка, сбърках. Е, как пък избърка името на детето, бе? Как пък го сбърка? Станка или Ангелинка? Станка, понеже се заблуди тук за жената тук. Да. Значи се казва Станка. Станка. На 3 години. На 3-та година. Кажи ми още за момиченцето. Здраво ли е момиченцето? Виж, тук сяда, върви всичко. На 3 годинки ли? Ама красави са нещо хубаво! Разбираш се, те да ти кажат. Говори ли нормално? Нормално говори. Знае ли български? Не. Много ли е черничка? Бяличка! Бяличка е? Бяла богина ти казвам, нещо хубаво! Да. Красиви очи! Здраво ли е детето? Дали е здраво? Здраво, бе, аз това ще не бе. Да, добре. Сега, Сергей, дай ми колежката да говориме. Ало? Тя е бяла, не говори български, 3 годишна и се казва Станка или Ангелинка. Красавица, ви казвам. Лично аз в първия момент не можах да повярвам на ушите си. Сергей хвали детето си като опитен рекламист от пазара на Илиенци. Това е 48-я час, наистина 48-я час на нашето пребиваване в района на село Камено и Кръстина. Селата Камено и Кръстина. Само на 30 км от Бургас, близо до Нефтохима, това е държавата България. Вече имахме клиент, продавач. Нямахме само цена и размяна на стока срещу пари. Това е месо. Това месо е произведено от едни хора, те са го донесли на пазара и ние сме си го купили срещу пари. Това са точно 3 кг месо. В България има хора, които продават децата си така, както това месо се продава на пазара. Срещу не много пари. Едно лапе тук на 3 годинки, обаче и Стапров искам да си дам лапето. Там някаква авокат, гърчинка ли, каква е ли, не знам. Ще се разбирам да идва, да се оправим нещата, да се тока напред, да се прехвърли
върху нейното име. Разбра ли ма? Разбрахте, обаче сега ти имай слушай. Сергей се казваш, нали? Да, Сергей. Сега, тези неща не са толкова, не стават толкова лесно. От друга страна, трябва да знаеш, че това не е много законно. Нали разбираш? Не е законно, да. Да. Ако ти искаш по телефона да се чуем утре, имаш вече да ми кажеш колко струва момиченцето. Нали момиченце? Как се казва момиченцето? Момиче, ама красавица богина. Кажи ми още за момиченцето. Здраво ли е момиченцето? А, виж, тук сяда, върви всичко. На 3 годинки ли? Ама красавица, нещо хубаво. Разбираш, е теба ти кажа. Въпреки оговорките с Сергей, както често се случва при циганите, Сергей на следващия ден се отказа. Той откри една друга рентабилност в присъствието на това дете в дома му. Той се сети, че готовото му лапе е записано в съвета и взима за него помощи. Нашите колежки на следващия ден отидоха при Сергей и той започна да говори другояче с тях. Те го заснеха със скрита камера, малко преди да разговаря той с мене по телефона с адвокат Смолянски от Петрич. Сега помисли ми, знаеш, за две годите са спокоен. Помисли ми за жената. Ти ви тръгна ти и почна ми да разговаряме. Да. И почна ми, защото понижи лапето особенен в негото име. А, при съвета тука, писано, тъс работа не мога да бъде така, ги отря, после аз да влизам вътре, затвора. Добре, тук ще ви кажа, къде е лапето, аз как ще кажа. Добре, какъв затвор? Еми аз си горе понижи лапето особенен тук в съвета. Свинявам, аз така лапи не мога да дам на 3 годинки лапи, готово лапи да дам, докато не токуваш лапта. Ама вие помислихте ли си? Помислихме, лапи не мога да решаваме. Няма кога да се лапи. Готово лапи, казвам. Готово лапи, мисля, че тя си на моето място, как ще реагираш? Добре, защо сега? Защото е записано в общината и... Общината, всичко е, документи, всичко не може да се даде това. Аз понеже не съм съгласен да се даде. Аз реших твърдо, мъжката не може, защото аз влизам по 3 после. А, пример, преди да се роди, мужи, преди да се роди. Лапето, като беше бременна, може да гадаме. А сега на такова състояние. Няма възможност. Просто нямам представа да си дам лапето. Нямам представа. Ако жена ти беше бременна и не беше записано лапето никъде, можеш ли да стане това? Можеш. Можеш, обаче така. Какво се оказа? Ако правилно сте разбрали, Сергей не може да даде готово лапе. Но ако жена му е била бременна, ако сме се били обадили предварително, може би сделката е можело да стане. Сергей знае, че готовото лапе му носи дивиденти. Ето как Сергей отказа на адвокат Смолянски в разговор по телефона. Ало, Сергей? Да. Значи аз разбирам някои твои притеснения и ние не те притискаме. В смисъл, ти правиш каквото решиш. Сега ти разчиташ на това дете явно и за помощи, нали така? Ми така, ама аз мой изобщо днеска помислих ми, аз кой ти казах, тази работа не може, защото тя е писана тук в съвета, всички те знаят, аз готова лапи не мога да дам. Добре, гледай сега. Слушай малко сега малко. Виж, помисли за следното нещо. Сега, ти колко помощи взимаш от това дете на месец? За него колко взимаш? Колко пари? Малко взимам там, да се похраняваме. Бо, изслушай, малки дела. Бе, към 200 лева взимам. Само за едното ли бе? 200 лева, аз помислях днеска. Чакай, питам те, чакай, чуй малко сега. Само за едното ли взимаш толкова? Само за едното ли? Не, за всички ли общо? А, така. За всичките общо. Значи за едно взимаш 50. А? За едно взимаш 50. Да, за едното, да. Ти взимаш и сигурно от това дете изкарваш 50 лева, нали така? Да. Нито един път, докато разговаряше с мен или с разследващите журналистки, Сергей не се притесни за съдбата и не попита за съдбата на детето си Станк. Но пък развали сделката поради простата причина, защото макар и ниско доходна инвестицията Станка, е по-сигурна и по-дълготрайна, отколкото високорисковата инвестиция – продажбата на Станка. Мисля, че си изредих правилно. Става дума за един много жесток и точен бизнес. Нищо, че вие предполагате, че тези хора примерно са прости. Всъщност, четирите деца на Сергей са мъничката златна кокошка, която осигурява животът на родителите. Макар и мършава тази златна кокошка, тя е
ще работи и ще снася малки златни ячица в следващите 15 години, докато наведнъж и така спонтанно и така рисковано Сергей не пожела да заколи неговата златна кокошка. След отказа на Сергей, адвокатът на гръцката гражданка Катерина Ставрополо, сиреч адвокат Смоленски, сиреч аз, отчаян, че не става сделката, се хванах за сламка. Сламката беше простичка. Сергей, моля те, помогни ни да намерим... Простичка и наивна. Моля те, помогни ни да намерим друга булка. Явно готова лапа, явно не може да купим. Ако, примерно, питай в махалата, ако има някоя бременна жена, моля ти се, кажи ни коя е, заведи не при нея, за да видим дали пък няма стана работата. Абсолютно наивно и отчаяно, но свърши работа за около 15 минути. Сергей ни заведе при една бременна булка в 9-я месец. Добре, направи ни тогава една услуга. Да. Виж коя булка в селото е бременна и да. я срещни с моите момичета. Чака, усетех се една жена тук. Точно така. Ама селото... Нищо, ще я намерите. Срещни я с моите момичета. Да. Разбираш? Ще се завидя при един човек, тя ще ги завидя при един човек. Да. В момента е бременна, ама не от тук, от селото, да. А от Черноградски, от три, при едно момче. Ще ги завидя, аз ще цупам, ще говорим, ще ми да говорят те, да, да се обясняват. Тя вече след 5 дена или 10 дена ще урви. И те става вече. Разбираш ли? Чакай сега, кажи ми повече за това. Смисъл, сега какво ще направиш ти? Да. Какво ще направиш? Къде ще ги заведеш? Ще ги заведя при едно момче тук. Да? Е, той го... тя жената, поне момчето, знае жената. Разбираш ли? Добре, да. И ще ги фотни, ще я намерят жената, ще говорят с нея. Ще говорят с нея, тя каква е? Не, понеже те ще говорят, вашите колеги тук. Не, бе, тя бременна ли е? Бременна ли е? Питам те, ало? Ало. Дай ми го пак. Стой, ма. Говори? Да. Не, бе, не разбрах за тази жена, бе. Кажи ми тя каква е. Еми, каква е? Циганка. Бременна ли е? Бременна, бе, човек. Аз се... Колко пъти ти казах? Не, бе, не те чувам добре. Значи тя е бременна. В кой месец е? А? В кой месец е? Еми, аз днеска се интересувах така, той ми каза поне към 8-9 ли. Еми, тези дни ще токат, разбираш ли. Тези дни ще раждат. Да, е? Еми, те ще разбират вече. Разбираш ли, аз оставам върху тях, а опътвам ги да го намерим. Айде. Да дам ли на момичето? Дай на момичето, да. Вече целият екип разбрахме, че можем да го направим. Можем да направим сделката. Онова, което ни потресе само, беше, че образно казано, в бизнеса с деца няма фирмена тайна. Цялата махала, две села, знаеха, че от тук са минали две каки и търсят да купят дете. Но никой не извика полиция да ни закупчае или поне да ни проверят. По канали на полицията, чак след месец ни се обадиха от Бургас, за да се уверят, че ние сме онези пишман купувачи, които са разбунили духовете в Камено и Кръстина. Явно полицията работи, но ако и вие сега отидете в Камено и потърсите дете за продан, ще разберете. Всички знаят онова, което полицията ще научи по-късно. Нямам мъж. Имам две дъщери. Жени ми са. Имам дето вече майстрам. Какво да го прави? Кажи. Що си? Седете на моето място, ще ме гледаш. Временно място да го дам. Да знам, че поне ще се гледат и дети. Да го дам за установяване. И така историята продължи. Сергей заведе нашите две колежки с двете скрити камери при бременната в 9-ти месец Ана. Всъщност ние се оказахме дошли точно в деня на термина й. Ало, добър ден! Добър ден! Аз съм адвокат на една гръцка гражданка. Да. И разбирам, че вие имате желание да усиновите бързо, да дадете детето и усиновяване по-бързо, отколкото се прави в държавния дом. Да. Кажете ми, какви са вашите намерения?
Не знам, сега тук не можем да говорим сега. То, нали, тук е обществено място. Сега, виж какво ще ти кажа. Добре, чувам, да. Как се казваш ти? Ана Георгиева Петрова. Ана? Да. Ана, гледай сега. Това са моите колежки, те също са от моята адвокатска кантора. Да. Говори с тях... Да, дето са сега в момента при нас в селото. Да, с това момиче, което е при тебе сега. Говори да. с тях колко пари... Така по-отдалете се нещо и кажи кога ти е термина. Кога ти е термина? То вчера ми беше термина. Дори един ден вече повече стават съм вкъщи. Да. И дори някак съм ходила на лекар, нали... Нещо викат, че може... Малко вика, 2-3 дена и да закъснеш, вика ми крич. Сега... Ти говори с тях и им кажи колко пари ще искаш. Да знаеш, че ти като родиш и ние да се го вземем и повече няма да го видиш. Да, съм сигурна, че ще го дам. Ти си сигурна, че го дадеш, обаче ми кажи за колко пари ще го дадеш. Трябва да говоря с тях, сега тук е на обществено място. Не бе, къде е това обществено място? Къде сте вие? Ние сме в махлата, аз не мога да говоря, обаче вашите колеги, нали, малко се опасяват. Добре, те по принцип за пари не трябва да говориш с тях. Трябва да говориш с мене за пари, разбираш ли? Ти се дръпни малко сега и ми кажи колко пари искаш да го дадеш. Не, да ти кажа, вие колко преценявате? Аз не мога да преценявам, защото аз съм посредник. Гъркинята дава пари, тя е богата. Трябва да й кажа колко пари искаш ти. Значи аз трябва да кажа аз прилък. Да. Еми, вижте, долу горе, да, ако искам то на евро ли, на пари ли, вече аз не знам. Еми на евро давай, колко евро? 1000 евро. Кажи ми колко искаш сериозно, защото аз се обаждам и ти казвам дали може или не може. Кажи, колко искаш? Даже аз не мога спасено, 1000 евро търся. 1000 евро търсиш? Да. Имаме сделка, дами и господа. 1000 евро е цена, която дълбоко ме очуди, съсипа и ме натъжи. 1000 евро не просто за 3 кила месо, а за цял комплект. Имаме бъбреци, панкреас, сърце, черен дроб, бели дробове, глава, всичките съставни части на едно човече, на едно дете. Само 1000 евро. За онова, което в 9-я месец трябва Ани да го усетила под сърцето си, 1000 евро. На мен е като адвокат, като човек, който седеше от друга страна на телефона, просто ми се прииска спонтанно да ви предложа малко повече пари, само и само живота в тази държава да не е толкова ефтин. Вместо това обаче, адвокат Смоленски трябва да запази пръсти на духа и да попита за тактико-техническите данни, характеристиките на стоката. Момче или момиче, бяло или черно, здрави родители или къде е бащата, ети работи. А момиченце или момченце ще бъде? Не знам, сега там не мога да ти кажа колко е. Не са ли те гледали? Не знам какво ще е, дали мъжко, дали женско. Може да само един въпрос? Да, заповядай. Да не стане така, да има някаква да лавира, някакъв фал. Много се извинявам, кажи ми самата истина. Фал няма да има, ако ти не приказваш за тази работа, разбираш ли? В момента дори много съм далеч от махалата, от да. Хората, но вие говоря с те. Да, лошото е, нали значи това е незаконно обаче. Да. Това е, не е много законно въобще. Обаче вие понеже там и в Камено и в Видин имаше жени, които си продават децата и затова казвам така. Ако ти родиш утре други ден, колко пари искаш за това дете? Това е. Да. Кажи ми колко пари последно, защото сега се обаждам и повече пазарлъка няма да може да върви. Разбираш? Даже няма да направя много пазарлъци. Ако, вижте, аз съм по принцип съгласна за 1500 евро. Ако не е съгласна за 1000 евро. Значи да й каза 1500. Да. Забележете, че преди малко Ана каза 1000 евро, но когато видя колебанието ми и че това, че не се пазаря, мизата се дигна на 1500 евро. Ти ги кажи 1500, па тя ако не се набия, на 1000. Това е истинско ценообразуване. Едно дете се ражда средно 3 кг, така излиза ужасната цена от 500 евро на килограм. Тази цена понякога варира заради пола, цвета на кожата, цвета на очите, на майката, какъв е бащата, колко е здрава, как изглежда. Това обаче е средната реална цена. Нека гърците да внимават какво купуват у нас. Всяка друга цена за дете по-голяма от 1500 евро е надценка на мафията. Добре е да го знаете от първа ръка. Това са цени на производителя. 1000 евро.
Вижте, аз съм по принцип съгласна. Съгласна за 1500 евро. Ако не е съгласна за 1000 евро. Легендата обаче трябва да продължи. Представете си, гъркинята Катерина, Ставрополис, се съгласи на така предложената и цена. Човек трябва да е луд, да не купи дете. Толкова ефтино. В интерес на истината, ние пък разполагахме точно с 3000 лева за закупуването на това неродено дете. Безименното детенце на Ани. Адвокат Смоленски влезе в ролята си отново и след известно време, на следващия ден, се обади на Ана, за да й каже, че гъркинята е съгласна с тази цена. 1500 евро. 500 евро на килограм. Ало? Да. Ана? Да. Ани Георгиева, нали така? Да. Обажда се адвокат Смоленски от Петрич. Преди малко говорихме. Ти сама ли си сега? Можеш ли да говориш? Да, мога. Значи аз говорих с госпожа Катерина. Да. И тя каза, че това нея я удовлетворява. Да. И не се пазари за 1500 евро. Не. Няма да се пазари. Няма да се пазари, ти ли? Ще ги дава. Добре. Сега, тя не иска повече да става дума за пари, защото е... ще й стане неприятно. Да. Обаче има въпроси към тебе. Да. И те са, първо, ти на колко си години? На 33. Това кое дете ти е? Ами е третото. Пето дете? Трето, да. Трето? Трето. А ти, другите две при тебе ли са? Ими, две дъщерички са женени. А ти имаш женени вече дъщери? Да, имам женени, да. Двете ми дъщерички са женени. Те са големи. Едната е вече 18, другата е 15. Женени са просто. Вече са, не са при тебе вече. Да. Значи много е важно да не ме лъжиш, защото ще... Значи питам те, защото ще дойдем и да провериме, нали? Да. Сега, тя пита, ти как изглеждаш? Аз казвам, че не съм те видял, защото съм далече. Да. Ма аз... както и аз съм, нали, нива знам. Да, така е, но виж, тя се интересува как по ще бъде детенцето, по-черно или по-бяло? Еми, виж, тя, аз съм светла. Да. Нали? Баща му пак на бебето и той бял. А не знам той как ще е, да ти кажа самата истина. Да, не знаеш дали ще е много бяло, не знаеш дали ще е момче или мъжко или женско. Не знам. Добре, а след като ти си го, ще го родиш там. Да. Кажи ми как да го вземем от тебе и как ти да си получиш парите. Ами, нали аз като член да раждам, освен като, нали, като отида да родя, да дойдете, нали, там, да си го, да, нали, което го вземе, да го сумови. Освен така е. Значи, доколкото разбирам, ние да дойдем там и ти като го родиш и като излизаш от дома, да се срещнем някъде там в Бургас веднага, бързо, да ти дадем парите и ти да дадеш детето, така ли? Сигурно ще е така, защото ви се, аз съм, нали, отивам да раждам. Да. Ема питат там, ще го вземеш ли или ще го даваш за усиновяване, защото аз казах преварително, че ще го дам за усиновяване. А сега? Знаят, че... Да, а сега? Не знам да не стане така после, защото няма да го гледам, той ги теля да ви кажа сама. Да, ама виж сега, ние ще бъдем там, така или иначе. Не знам, господине, да ти кажа самата истина, не знам, малко се опасявам, защото работата отива така, че после той дете, нали... Ти ми нямаш доверие, че го вземе, така? Не, че нямам доверие да не го вземе, ти обаче... Добре, аз ще потърся пак утре по обяд. Добре, добре, господине, защото да ти кажа, аз се побърках и не знам вече... Виж сега, ти си... Трябваше по-напред да го говори. Не, по-напред, то не може по-напред, ние не знаем кога ги правиш тия деца. Дайте ми малко време да помисля. Добре, ще се обадиме по-късно, айде. Айде. След този разговор нещата станаха истински и доста сериозни. Лошото е обаче, че ние не бяхме истински купувачи. Ако бяхме истински детепродавци и детекупувачи, трябваше да измисля няколко варианта. Да намерим на Ана някой гинеколог да я изроди срещу съответно заплащане. Някакво тайно раждане в недържавна болница. Дори е по-лесно даже. Ако бяхме истински мафиоти, може би щяхме да изкъпем Ана, да я качим на колата и да я закараме в Гърция. Всички в Камено имат международни паспорти, не се съмнявайте в това. И там в Гърция да ни чака едно гръцко семейство, една наистина реална Катерина Ставрополи, която да плати едни големи цифри с една голяма надценка, разбира се, за посредниците, адвокатите и така нататък, колежки. Това до тук всъщност наистина се оказа лесната част, защото на следващия ден
Ана тръгна да ражда, караха я към Бургас, а нашата скромна организация много се обърка. Ало? Да? В коя болница си, кажи пак? В окръжната, в новия корпус. Да не ни лъжиш нещо? Отвънка ще има едно момиченце. Така ли? Да. А, окръжната Бургас, новия корпус. Ние сега пътуваме към тебе. Отвънка как се казва това момиченце? Радка. Радка, тя каква ти е на тебе? Какво ще правим с нея? Просто с мен е дошла. Да не съм сама. А, тя е дошла с тебе, тя ще ни опъти къде си, така ли? Да. Добре, значи ние ще дойдем до един час. Там ще се видиме. Добре. Айде. В бургаската болница, в окръжна болница, Ана беше приета за задържане. Бебето не желаше да излиза, може би беше разбрало какво му се готви. Или окупуват някакви пишман купувачи и отива в дом за сираци, или Ана го оставя в дом за сираци, защото няма купувачи, дори и пишман. Преди сделката и раждането обаче, ние я помолихме да я заснемем с явна камера, за да пратим видеото на кого? Ми разбира се, на клиентката, на гъркинята Катерина, за да има представа купувачът каква е произведената стока, как изглежда, откъде идва. От полицията ни бяха подсказали, че това е обичайна практика на купувачите на деца. Те разменят снимки на майката и бащата по мобилни телефони, при да тръгнат за раждане в Гърция. Ана се съгласи на тези снимки почти веднага. Кажи ми сега на колко си години? 34. Колко деца имаш други? Две момиченца и той третото. Здрави ли са всички? Да. А ти? Като гледаш и аз съм. Мъжът ти? Няма мъж. Къде е той? С мъжи ми се оставихме с първия, а той е приятелът. И той ли е здрав? Че, както го знам, нищо му нямаше пък. А той как изглежда? В смисъл, хубав ли е, грозен ли е какъв? Значи е висок, бял, кистиняв. Добре, на Катерина искаш ли нещо да й кажеш? Това да й кажа на Катерина? Не знам. Да се грижи за детето? Тя да се грижи за детето, нали, да не стане нещо... Нали знаеш? Издънка? Някаква издънка да не ми направя, защото няма подкрепа от никого да ви кажа. Това е. Ще ми покажеш ли корема си пак? Мъста ни праха. Тук че ли го изнаме колко голям корем? Опани нощниците. Няма ли това мъчно за него? За какво да ми е мъчно? Това пак е дитя, нали знаеш? Няма. Защо го даваш? Трябва да го гледам. Къде да го гледам? Нямам собствен дом. Нямам къща. Кой ще се грижи за него? Ти ще си купиш ли нещо? Поне къща ще си купиш ли с парите? Да осигуриш на другите си деца. Естествено. Не другите да са добре. Така е, нали знаеш? Кажи го това на Катерина. Ми, поне ще възстановя на другите деца, които трябва, нали, да са по-удобно да живеят. Не издържам да го кажа. В цялата тази история няма сълзи, романтика или нещо като приказката принцът и просекът. Има само страх нещо да не се издъни и яснота, аз им повтарях непрекъснато като адвокат, че това не е законно. Яснота, че се върши нещо наистина незаконно. Има алчност и желание за една висша форма на проституция. Не просто да продаваш тялото си, но и плодовете на своето тяло. Някой ще каже, тези хора са прости, вие ги мамите и ги манипулирате и им предлагате пари. Аз ще ви кажа, тези хора не са прости хора. Те просто са лоши хора. Лоши и алчни. Нямаме никакво съжаление към тях. Между другото, и за детето нямаме съжаление и вие не дайте да плачете за това детенце без име. Дори на майката Ана ни е мъчно за нейното безименно дете.
Всички ние, които се занимавахме с това и които не вярвахме, че така ще се получи, на нас ни остана само един въпрос. Как е възможно това, което видяхме? Нямаме и не искаме да даваме отговори. Знаем от бургаските лекари в сектора за изоставени от майките си деца най-важното. Когато полицията пресече каналите за продажба, секторът се напълва с деца, изоставени официално с подписа на мама. Когато каналите към Гърция и Италия работят, секторът за изоставени деца се опразва. Колкото повече затъвахме в тази история, колкото по-близо бяхме до размяната пари срещу бебе, толкова по-лошо ни ставаше, толкова по-неприятно беше всичко. Ние не купихме това дете. Детето на Ана, без име, което тежеше 3 кг точно и струваше 1500 евро. Ние не отидохме на срещата с Радка да осъществим сделката, защото нямахме пари. Не отидохме и защото, примерно, телевизията или продуцентите се опитваха да ме спрат. Не отидохме до там, защото това щеше да промени живота на всички, които участваха в тая ужасия. Ана щеше да влезе в затвора, Сергей щеха да отърсят от полицията, а детето в това разследване щеше да бъде веществено доказателство. Понякога е по-добре да оставиш лаврите и съмнителната слава, да се направиш на скромен и да прекратиш сделката. Поради простата причина, че когато проучваш една система, влизаш твърде навътре в нея и един ден ще се окаже, че си станал част от нея. Не знам къде е сега Ана, не знам къде е сега Сергей, но бъдете сигурни, че тези хора искат да продадат децата си, защото те смятат, че това е единствения начин да оправят живота си, да живеят по-добре. Между другото, в Камено, макар че има и хубави къщи, никой не живее добре. Ти ми кажи как се казваш. Добри се казвам. Добри? Да. Добър човек ли си? Много. Много добър. Това е за мен и просашки занаят. Чешек занаят. Маймуната как се казва? Даниела. Даниела? Даниела. Колко струва маймуната? Маймуната го взимах преди 5 години в зоомагазин на Пловдив за 1200 лева. 1200 лева? Да. А сега колко я даваш? Сега бабата ще продам, маймунката няма да дам. Сега. Даваме ти 1000 евро за маймунката. Няма да стане. 1000 евро ти дам за маймунката. Слушай, аз знам, че ме записваш, какво ще кажа. Не 1000, 5 по 1000 да дадеш, няма да го дам. И да ме спрат да играя, и да ме спрат да танцувам, ще го оставя на внуци и прявнуци да се играят с него. Имам 7 внука и 7 прявнука. Ще ме изгонят. 1500 евро ти дам. Ще ме изгонят от къщи. Давам ти 1500. Ще ме изгонят от къщи. Ще живееш тях 2 години, 3, 5. Колко? 3 години ще живееш. Като я да направя една сграда в къщи, фръкнаха. И после глупо. Какво ще правиш в къщи? Ами аз имам 3 етаж на вила. А, така. И от маймуната ли иска вила? От трактора през комунистите. Аха, добре. 27 години съм тракторист. Последно, 1500 евро за маймуната Даниела. Няма да стане. Айде бе, искам да оцениш маймуната си на пари. Колко пари струва маймуната и край свършваме разговор. Не. Няма да я купувам, само ми кажи колко струва. Не давам, не казвам цената на маймунката, защото не се продава. А ти от кое село си? От тяго да съм, бабата ще продам. А, ти си от тяго, ти си класика в жанра. Ти бабата ще продадеш, не? Бабата продава, маймунката не давам. А внучи би ли продал? Не, никога. А тук знаеш, че продават деца наоколо? Знам, че продават деца, които продават деца, те са без мозък хора. Значи се направят кефа и после да печелят от децата, това е... не знам как да го нарека. Просто не знам. И не знам, те децата ги продават колкото твоите маймуна, колко струва. Трябва на такива родители, деца продават децата, не им трябва затвор. Трябва им да се настъпят с предната гума на един тежък камион на краката и да биеш до тогава, докато повърни кръв. И да види, и да го продам аз, не го после, да го продам, да види как се продава. Как ще се продаде детето той. Заратуи ли съм, това майка го и носа 9 месеца, заратуи ли съм го гледал от половин килограм или 1 килограм, или колко ще и дам. И съм го вардал от тога и от вода да го продам. Аз съм гледал прявнуче съм гледал. На година и 3 месеца гледал го 4 години. Дай добри.
Кажи ми сега, ти маймуната ня продаваш, а те децата си продават. Защо е така тази работа? То са хора без мозък. С плитък череп да не и рядък мозък. И за това да ги продаваш? Не. Не, не? Не. Не. Ще намери начин да запрепита. Аз как го намери този начин? Последно те питам. Даниела струва ли колкото е едно дете? Детето не може да се купи с живота си. С нашия живот. Дете, внуци, на детето и на внука, прявнука, живота е по-мил от собствения си, от моя. Аз тъй мисля, пък не знам за другите, кой мислят. Не знам кой мислят другите. Това е положението, брат. В България се продават деца. И сега не може да обвините полицията или съда, че в България се продават деца. В България се продават деца, защото родителите искат да ги продадат.